Да помагаме, идваме. Какво имаш нужда? Да ми помогнете. Какво имаш нужда? Няма. Да хапнеш нещо, да ти дам средства. Ето и господина. Как сте, господин? Ние сме заедно. Седнете ви ми те. Ние сме заедно. Аз съм и настойник на нея. Моята булка. Тя е с телка. И сега къде живеете? Малко по-надолу една кооперация има на 4 етажа пред единия гараж. На земята. Ако ви дам повече средства, има ли къде да отидете сега спите? Има, аз ще Има. намеря. Абе, днеска хапвали ли сте нещо? Малко ядохме сутринта. Малко. Колко намерим в буфуфа един. Това, което мога да направя в момента, е да ви дам средства от най-добри хора. Никой не съм очаквала. Защото аз от маса съм напрошена, някой дома на празни, някой дома на сини. Но не се плаши, аз те пипам с добро, не се плаши. Всичко ще наред, ето мъже е до тебе. 500 лева искам да ви дам. Благодаря ви много. Господ да ви помогне. Господа ни помага на всички. Хора сме и трябва да си помагаме. Ето, заповядайте. Благодаря ви много. Да. Благодаря. Няма да се притесняваш. Това от мен е добри хора. Живи и здрави. Много ви благодаря. Много. Няма да се притесняваш. Това е и за двамата да имате, за да мога да хапнете, да пренощувате, да не сте навън. Хайде! Лека вечер! Само да дойде. Сърдечно ви благодаря отново, че заедно подкрепяме хората. Всеки, който иска да се включи в доброволческата инициатива, може да го направи чрез линковете, които се намират в информацията на профила.